Само да ти кажа, че имаме клиент за вашето бебе. Може да почака. Защо? Не издадаха пари. Да, но тя се учи от Аризонския светец и се отказа. Днес на земята се пролива много невинна кръв. Тази кръв е по-чиста от кръвта на Авел. Това е кръвта на убитите деца, беззащитните същества, пролята от самите им майки. Не зная дали ви е известно, че тези деца, зародишите, след аборта не отиват в небитието. Всеки ембрион е вече пълноценен човек с душа. Тези деца продължават да живеят в другия свят и от тях на небесата се е образувала вече многомилионна войска. Всички те викат към Бога, че са били невинно убити, че не са приели свето кръщение и не са станали православни християни. Върху кого пада вината за това? Може да не казваме върху кого. И така е ясно. Бог има само едно определение за това кръвопролитие – престъпление.